Ивет Горанова се прибра в България след спечеления златен медал от европейските игри в Минск. Родната карацистка стана шампионка в категория до 55 кг в дисциплината Комите. На финала плевенчанката надделя над водачката в световната ранглиста Анжелика Терлюга от Украина с 4 на 3. По този начин Горанова донесе третия златен медал за страната ни от игрите в Минск, като България се нареди на 16-та позиция в крайното класиране по броя отличия.